точно. Ето ни отново. Здравейте! Здравейте отново! Да изчакаме малко да излезе индикация, че да. Сме се върнали в лайв. Както Ава тази сутрин обяви, че отново ще се срещнем след обяд с вас. Ава, аз ти благодаря за сутрешната тема, която отвори като процес на вглеждане, замислене, изследване. Тя тази тема за отношенията, близостта, да видя партньора в неговата цялост и себе си в цялост и защо имаме нужда да бягаме и различните незащитни механизми в търсенето на нещо, което ми липсва. Да. Дали прилива във вечната тема, защо изневеряваме, какво не ми достига, защо ме боли, как избирам да стоя във връзка, в която изпитвам тревога, незадоволеност и някой ме наранява чрез изневерие и аз знам, но не знам какво да правя. Всички тези въпроси ние ги получаваме от... Ежедневно. Да, пишете ни по тези теми. Явно се откриват все повече тези чувствителности в отношенията и казахме, че ще започнем малко да отваряме това поле за страха от обвързване. Да, защото всъщност то стои в основата на всеки един проблем, с който ние се сблъскваме, независимо дали в нашия личен живот или в живота ни като терапевти. Но повечето от клиентите, които идват, общо взето болката от това, че не могат да изградят отношения или имат проблемна връзка, или това, че не знаят как да позиционират себе си и да видят другия, всъщност е основното нещо, с което, основният въпрос, с който така хората ни търсят. И търсят помощ, защото тъй като за нас това да бъдем във връзка е биологично обособено. Тоест, ние имаме нужда от връзка, ние имаме нужда от свързаност. И всеки избор на изолация и на оттегляне от тези отношения, защото те ни носят болка, ни кара да изпитваме още по-голяма болка. И всъщност болката е тази, която ни кара да търсим помощ. Болката, защото в един момент тази болка, напомняща за себе си, тя не ни оставя така пространство, в което да й кажем, да се направим, че не я виждаме. Да, в началото може и да можем, но когато стане много дълго време тази болка да напомня за себе си, в един момент ние вече не можем да удържаме, не можем да издържаме на тази болка и затова търсим решение, търсим отговори. Днес, слушайки те и отваряйки тази тема, си дадах сметка, че нашите отношения или оставайки във връзката, в един момент започваме да играем прекалено много роли и тази лична лъжа или на някаква част от нашия фалшив селф, нашата фалшива личност, може да вземе превес. И в един момент, ако връзката представлява така едни брегове на отношенията, колкото те са по-тесни и ограничаващи, толкова повече водата на любовта започва да буйства и да става бурна, прилива. И да прилива и да разбутва тези граници, брегове на връзката. И в началото, може би, в отношенията настъпва една много важна фаза, фазата на неудовлетвореност. Тази фаза на неудовлетвореност, която сякаш не успяваме в началото да я доловим, защото смятаме, че може да направим компромис с всичко, защото не искам сега да го мисля, защото има нещо, което ми завзима така чувството на приоритет спрямо партньора за определени негови характеристики, в които аз се вкопчвам. Но с времето, ако ние не успеем да покажем някаква пълнота от себе си, ако не успеем да изразим страховете си, ако не успеем да изразим желанията си, ако не успеем да изразим промяната, която настъпва в нас от израстването ни, ако не успеем да изразим различни архетипни сили и процеси в себе си, някой път да бъда по-активен, друг път по-пасивен, да бъда понякога воен, понякога изследовател, ако не мога да разгърна така повече палитра от моят аз,
дали потиснатите аспекти в мен и това, че аз се отказвам поради една или друга причина да изразя други азове в мен и нужди, потиснатите тези аспекти започват да се натрупват и затова в един момент подсъзнателно това, което не си позволявам да изразя от себе си, обикновено поради страх, аз започвам да изразявам тези аспекти от себе си някъде другаде, с някой друг, да насочвам това поле на енергия да се свържи някъде другаде. Да, точно така е. И това, което преди малко така си говорихме с тебе, докато обсъждахме да правихме структура на това видео, всъщност в един момент става така, че семейството като основна градивна единица и всички, което нали, така говорим до умопомрачение, че семейството е най-важно, че семейството е нашия оазис, че семейството е всичко, че всичко трябва да бъде в семейството, че ние трябва да присъстваме в семейството. Но цялата тази като че ли отговорност към това да присъстваш в това семейство, в един момент започва да се случва точно това, че ние представяме себе си в това семейство по един начин, който е приет, който партньора познава, който аз и фантазирам, че партньора харесва. А всички други аспекти остават на заден план. И в един момент става така, че семейството става дълг и отговорност, нещо, което е свързано с тежест, а удоволствието остава някъде другаде. И обикновено, когато влиза третия в тази връзка, той влиза така в един романтичен образ на удоволствието. Тоест, аз в семейството стоя и давам това, което трябва. Да, гледам се децата, работя, изкарвам пари. Стремя се то да бъде задоволено. Нали, това повечето мъжете го казват. Това аз правя всичко, за да може семейството да бъде задоволено, но аз не получавам моето удоволствие в семейството. И аз имам право да си го взема от друго място. И обикновено в този начин на мислене тогава влиза третия. Тогава влиза този, който изпълнява ролята на удоволствието в, за мен. И това разцепване на двете така на двете на нужди или на образа, да, всъщност ни кара да се живеем в една непрекъсната шизофрения, в която на едно място сме едни, а на друго място сме други. Добре, но то пак не води до обединяване на този образ, то пак не води до всъщност нашата до нашето изконно желание да бъдем приети такива каквито сме, да бъдем видени такива каквито сме и някой да ни позволи да бъдем такива във връзката. И въпреки всичко да бъдем обичани. Защото в крайна сметка това, което е наша основна нужда, е нуждата от любов и от внимание. И всъщност всичко се върти около това. Любов, внимание, цялостност, приемане, да. Доверие. Само, че си мисля и аз също, че оставайки във връзката, стремейки се да задоволяваме представата на някой друг и не позволявайки аз да изразя себе си такъв какъвто съм, това е така първата сериозна линия, която започва да прокопава подсъзнателно здравостта в една връзка. Когато другият има неговите си предразсъдъци, аз мога да бъда такъв, ти трябва да бъдеш такава, това се случва между нас, аз тези твои неща не ги приемам, тези твои поведения ме кара да се чувствам гневен или раздразнен, ти трябва да разбереш, че това не е полезно, то трябва да се промени, аз от теб искам това, но пък защо го искаш, имаш ли право? И този диалог, изказан или не изказан, започва да отваря не толкова приближаването в връзката и в двойката, а да отваря отдалечаването, пропаста. И тук започва да се отваря процеса на една тъга, която в началото се появява мъничко, след това малко повече и става така една голяма вътрешна натрупаност, която в един момент сякаш
толкова много започва да разгръща себе си, че болковото тяло, което всеки един от нас носи, болковото емоционално тяло, започва да става единственият начин за свързване в отношенията ни. Да, и всъщност ние бягаме от болката, а приемаме всичко през филтъра на болката, защото той е един постоянен филтър, през който ние възприемаме света. И изборът за изневяра, който може да бъде еднократен, може да бъде хроничен, изборът за това да реализирам себе си в друг план, който да остане таен. Сякаш в един момент тайните започват да имат по-голяма тежест от откровението в връзката. Но изборът сякаш да създам нещо друго, нали, тайно от това, което официално представям, сякаш е моята тайна лична, в която аз не искам да призная моите си съмнения, моите си неспособности, моите си греховности, моите граници. Mm-hmm. Сякаш отново пак темата за отказа да бъда верен на себе си, такъв какъвто съм, с силните и си слабите си страни, отказа да бъда отговорен към мен и към моята истина, отказът да заявявам, да валоризирам това, което вътрешно стои в мен като постоянство или нещо, което се надгражда в опита. Тези три аспекта довеждат до това аз да създавам тайни и други пътища, в които да реализирам този вътрешен импулс, който не мога да си го позволя в едно откровение в срещата с другия. Азът сякаш започва да бъде на множество парчета. Всяко едно парче се прикрепя към различни обекти и ситуации и се хранят по-отделно като чели. И никога не мога да нахраня себе си на едно място. Имаме въпрос. Ако трябва да раздели топ 3, кое е най-важното в една връзка? Не знам дали можем да кажем кое е най-важното в една връзка, но това, което можем да кажем през принципа на парадигмата, на психологичната парадигма, какво е необходимо, за да бъде една връзка романтична в пълнотата, т.е. да не се налага да си събирам на части това, от което имам нужда от различни приносители. Всъщност може да стъпим на три основни стълба и те са сексуално привличане и желание за близост, емоционална свързаност и обща перспектива, т.е. да има на къде да се движим заедно. Това са трите основни стълба, които във всяка една парадигма можем да стигаме до тях. Те са по различни начини са изказани, но всъщност, за да бъде една връзка стабилна, романтична, да бъде наречена романтична, пълноценна, трябва да има тези три основни точки, на които ние да стъпим. Защото първите две са т.е. сексуалното привличане и емоционалната близост. Всъщност това е нашата позиция, когато аз гледам партньора. Аз и ти. Гледаме се един друг. Аз виждам теб, ти виждаш мен. Аз искам да видя повече от тебе и те моля да ми позволиш да видя, както аз искам да ти позволя да видиш повече от мен, за да можем да бъдем по-близки в това свързване, в това споделяне. И другата позиция, която е аз и ти към света, т.е. имаме общи цели, общи идеи. Ние вървим, за да постигнем нещо заедно. И всички сме чували това, че любовта не е това да гледаш един в друг, да гледаш в очите на любимия, а да гледаш те в обща точка, но това е само 50% от истината, защото ако стоим само в това да гледаме в една точка, ние забравяме да видим себе си, ние забравяме да се гледаме. А всъщност в основата на отношенията е да видя теб и ти да видиш мен. И след това заедно да покоряваме света, образно казано. Аз също си мисля, че ако темата за отдалечаването от другия и неспособността да се отворя пълноценно в любовта и връзката, да остана моногамен, и ако наистина се увеличило толкова много потребността от изневерие,
както се пише и се говори, и да е станало част от ежедневният начин на нашия модел за сигнал на любовта. Това е един сигнал, който говори през изборът ни да бъдем в изневери, че отдавна има един такъв болезнен симптом, в който ние сме се разминали, в който отказваме да опознаем целостта си, в който отказваме да работим с нашето болково емоционално тяло, за да поизчистим тези процеси. Отказваме да поемем тази отговорност, много по-лесно да я проектираме някъде другаде в обвинение или да я проектираме в непозволено тайно желание. И дали това като човешко отношение на изневярата не е сигнал, че отдавна сме се изгубили прекалено много? Да, защото в крайна сметка ние сме обусловени не само от нашите родители, от нашите прародители, ние сме обусловени в генерален план от едно разбиране за живота. И всъщност от зората на цивилизацията някак си присъствието на третия е винаги било така нещо нормално. Тоест, това да живея в брак и да изневерявам е нещо, което обществото толерира или ако не толерира открито, то приема безгласно. Тоест, това е нещо, с което ние сме свикнали и което така вече като че ли ни прави впечатление. Някакси съвсем нормално е. Съвсем нормално е един мъж да има жена и да има и любовница или няколко любовници. Съвсем нормално е една жена да си има мъж и да си има няколко любовника или един любовник. Перверзна нормалност. Това е перверзната нормалност, с която ние обаче до такава степен сме свикнали, че това става норма. И това е всъщност плашещото. И защо ние го следваме? Защото никой не ни е казал, че има и друго. Никой не ни е насочил вниманието, че може да има и друго. И така, по, на принципа на най-малкото съпротивление като чили, ние се пускаме по тази наклонена плоскост, в която живеем така, както сме виждали другите да живеят или както сме чели другите да живеят. Ами, дали може да извадим така някаква структура относно за това как може да индикираме някакви сигнали? Дали трябва да разглеждаме само изневярата, чисто физическата през тялото? Защото той има и много слоеве, няма как си много да ги разгледаме днес всичките в едно видео. Но това, което и аз си мисля, че вече е някак си... изборът за многото изневери и води до изборът до лъжи. Изборът до изневери и лъжи води до това, че живеем в един свят на манипулация. Изборът на лъжи, манипулация, тайни води до една така по-изявена нарцистичност, която ни прави едни по-контролиращи консуматори. И намаляйки връзката в способността да се вгледам в себе си, в другия, да се свържа с истината, откровението и да изследвам себе си, сякаш ни води към това да оценяваме, да критикуваме, да създаваме по-скоро любовта като симптом на внимавай, защото ако не бъдеш добър, ако не правиш това, което искам, аз имам начини по които да си го направя, защото вече от години се говори за свободата на човека и аз яхнал свободията, което според мен е сянката на свободата, влизаме в тези сенчести проекти да отричаме оставането в лоялността, в уважението, защото в края на краищата това е нарушение на лоялност, уважение, на доверие, на привързаност. Дали тези ценности вече не ги загубихме или ги губим твърде много? Или може би сега е момента, в който да ги подредим, да се и да ги въведем в живота си, но по един по-осъзнат и по-здрав начин. Защото ценности винаги, за ценности винаги се е говорило, за ценности
нали, семейството като ценност, верността като ценност, само че винаги в това натякване и в това говорене някакси винаги имало един Б вариант, в който всички ние имаме изход като че ли от една ситуация, в която ако не се чувстваме добре, винаги можем да излезем. И аз си мисля за това, че всъщност нали, тук с това видео ние не целим по никакъв начин нито да критикуваме, нито да съдим, нито да казваме кое е правилно в никакъв случай. Защото в крайна сметка и сутринта в това видео, в което отворих темата за върскофобното поведение, всъщност ако ние се... Ние се срещам с нашия партньор през нашите рани, но това и за двамата е добре, т.е. аз се чувствам добре и моят партньор се чувства добре, в крайна сметка то влиза в тази графа, не е изчупено, не го променяме. Тук говорим единствено и само ако дълбоко във всеки един от нас и от вас има необходимост от нещо друго, но не знаем как да стигнем до него. Тоест от тази близост и свързване и емоционална близост с партньора, в който аз да мога да застана пред него и да кажа, виж, ти познаваш тази част от мен, но всъщност в мен има и нещо друго, което никога не съм ти показвала. Тоест смелостта да мога да го кажа, да мога да го заявя и да бъда искрена. Но тази искреност може би трябва да бъде първо насочена от мен за мен, т.е. аз да мога да си призная тези тъмни страни, сенки, неизказани желания, неизказани субличности, с които е пълен моя вътрешен свят, за да мога да поканя моя партньор в този вътрешен свят и обратно той също да ме покани в неговия. И тогава можем да говорим за едно осъзнато избиране на връзката като еволюционна стъпка в нашето израстване. Иначе всичко друго се включва в това, че някой е казал така, ние трябва да живеем по този начин. Не, ако не ни харесва, то при всички е така, всички изневерява, всички живеят в триъгълници, то така или иначе, то това е живота, така че ще го избутаме този живот, нали, в някаква степен. Тоест пак идваме до личния избор, до избора на това, аз какво искам да променя и дали наистина имам смелостта да го направя, защото пътя, който ние извървяваме от тази болка, която ни кара така да се отворим и да търсим отговори, до отговорите, които ще получим, много често е дълъг и много често е болезнен. И много често отваря в нас едни такива пробойни и рани, които ние дълго време сме се правили, че ги няма, но всъщност тези рани са много дълбоки. И когато ние се срещнем с травмата в нас самите, трябва да сме много стабилни и да имаме подкрепа, по всякакъв начин подкрепа, за да можем да преминем през това. Затова много често терапията спира в някакъв момент, защото в момента, в който ние влезем или клиента стигне до тези болезнени места, той се тръгва, защото в този момент той не може не иска да ги приеме, не може. Болката става прекалено дълбока, спомените изведнъж го заливат и всичко това просто го кара да спре, да каже не, не мога да се справя с тази болка, ще си живея по начина, по който до този момент съм си живяла, в крайна сметка оцелявам. Така че всичко е въпрос на избор в това. А колкото до структурата за това, защо се появява изневяра, за изневярата, за любовните триъгълници, които така са много общоприети фигури, в които ние се живеем. Аз си мислих и нещо друго, че всъщност полигамността за нас е много естествена. Полигамността, това да избираме различни партньори, да живеем по повърхността, да разбираме себе си през множеството партньори, които са в живота ни, това е част от нашето порастване. Но моногамността е това, което аз избирам през зрелостта вече. Тоест, зрялото психично може да инвестира себе си в една връзка, в един човек, за да може да изследва себе си през тази връзка. Защото ние във връзките си учим и във връзките израстваме. Сам по себе си човек не може да се случи. Тоест, винаги трябва да има някой друг. Ние ли избираме любовта или любовта избира нас? Тоест, типа човек, в който се влюбваме. Пита Ники. Може би и двете. И двете. Хубаво е да всеки да разгледа своята философия и разбиране за любовта и за свързаността. Като всичко, което съществува около нас,
То си има своята светла част, има си слънцето в любовта и в връзката със себе си и с другия, но има и тъмнината, сянката, луната, нали, която дава малка светлина, но тъмното присъства, както в нас, така и в отношенията. Изследването на двете течения на светлината и тъмнината за мен е вече изключително важен процес, чисто човешки, за свързването с множеството палитри на любовта и най-вече с това, което да изцелим любовта. Защото, както преди малко казахме, нали, че ставайки модерно да изневеряваме и някакси да нараства този симптом, то като симптом, той показва, че вече е крайно време да видим нещо, да започнем да лекуваме любовта, която е стигнала до такава симптоматична проява, да е нормално да бъдем в изневери, паралелни връзки, в лъжи, нарушено доверие. Другото, което е, че всяка една връзка има смисъл, точно такава, каквато се е случила и точно такава, каквато сме преживели. Изневярата или тайната или бягството от партньорските отношения, въпреки че стоим там физически, е един урок, едно послание. Послание, което е важно и ценно и за двамата партньори. Те са събрали и случват точно тази връзка, защото силата на съдбата иска да говори през това случване на тази връзка. Силата на съдбата, която иска да каже, че ние имаме неща, в които сме близки и си даваме, но има много неща, в които бягаме, отричаме, нараняваме се и си натискаме така болезнените емоционални точки, които е време всеки един да започне сам да се грижи и да полекува в себе си, за да може да се видим и през аз съм отговорен за себе си, ти си отговорен за себе си и в тази индивидуална отговорност се срещаме в новата отговорност за партнирането в двойката. Ние също сме многопластови, ние се развиваме, имаме динамика, имаме различни нива, които са нужни да преживеем и да срещнем с другия в отношението. Едното ниво е това да храним нашия ум, да имаме така интелектуалният оргазъм, да ни е приятно да общуваме, да храним знанията си един с друг, да имаме общи теми, които да се споделяме, нали, да обичаме да слушаме другия, някакси да храним този интелектуален ум. Другото ниво е, че имаме нужда да говорим за емоциите, т.е. отварянето на това емоционалното сърце. Да си дадем пространство в двойката, да говорим и за хубавото, и за лошото, и за трудното, и за ресурсното, да намерим ние лично думите си, с които да изразим емоцията, но през азът. Аз така се чувствам, аз това разбрах, аз до тук достигнах, а не през... Нали, проекцията на обвинението, ти си такъв, ти ме докара, ти си такава, ти не ми даде. Така че говоренето за емоциите. Трети слой, който може да разгледаме, който ни е нужен в това свързване, в партнирането, е какви са нашите приоритетни ценности. Философията ни за свързаността, какво ни е важно като цел и фокус на мен като личност, на моя партньор и как можем да приближим тези ценности, не да си ги осъждаме един на друг, не да вкараме тази критика или обесценяване, а просто да видим защо това е важно за другият, защо са различни, как може да се приближим. Можем ли да ги усъвместим някакси между лилавото и керамидата на покрива? Обществото казва, трябва да е основно червена или зелена, не може да е лилава. Но в крайна краища аз искам да стане и лилава. Може ли да прилеем този цвят? Някакси да усъвместим ценностите, приоритетите ни, тази цел и да сме способни да водим диалог за приближаване. Какво аз мога да направя, за да се приближа към теб, какво ти можеш да направиш, за да се приближиш към мен. Другото, което смятам, че е така потребно, е диалогът на докосването, т.е. на близостта вече на телата. Тук не е само буквалната чиста сексуалност,
нали, която също е важна, да можем да опознаваме, да познаваме телата си, да можем да говорим спокойно за това какво ми носи удоволствие, какво не, от какво имам нужда, без да се страхуваме. Излезе в моите срещи с хората, които работя, стигайки до това ниво за свързване, че те са заедно отдавна, но все още не говорят откровенно за удоволствието в тялото, за потребността в сексуалността, за фантазиите, които имат. Или какво точно иска партньора да наблегне като удоволствие в тялото, но някак се не го назовават, за да не се почувства той ненужен или отхвърлен, или защото да не го направлява достатъчно, да го остави той да усеща. Някак се не си позволявам езикът на това да назовем удоволствията, които са ни нужни като преживяване в сексуалността. Пак има някакво затваряне на тази сексуалност. И езикът, който е пък в ежедневният и изказ на нежното докосване, на романтичното станали, да докоснем и така, благодаря, че ти има, или да се гушнем, или да се прегърнем, или да се хванем за ръка. Някак се започват да отсъстват, сякаш или навикът ни кара по-скоро да стоим един до друг без да си припомняме тази първоначална близост на докосване. И езикът на любовта. Какъв ни е езикът на любовта? Думите, с които аз мога да те назова, думите, с които ти да ме назовеш, думите, които ми липсват от теб, думите, които пък аз може би не ти давам. И ако тези нива и слоеве ние осъзнато не почнем да пребиваваме в тях, осъзнато да започнем да говорим за тях, за хубавото или за липсващото, това отваря пак много възможности за дупки, в които ние потъваме, в неудовлетвореност, в изгубеност, в една вътрешна кривина, как другия не ме разбира, не ме отгатва, не ми случва. И дали имам правото да тръгна да говоря за това нещо или трябва да бъда обиден. Тук се отваря и много обидата. Обиден съм, че другият не ме разбира, другият не се сеща да ми даде, другият защо не прави повече за мен. Това е пак нарцистично, егоистично ядро, което заема такава по-центробежна сила. Да, и също и срама стои в някаква степен в това да не си позволяваме да изговаряме нещата, защото този срам, как другия ще ме възприеме, как другия ще, какво ще си помисли за мен, ако кажа това или другото. И това всъщност пак се връщаме до един модел в действото, в който на нас не е било позволявано да казваме. Тоест, можем да казваме само думите, които са приети. Трябва да кажем това, което другия ще приеме и няма да си тръгне или няма да ни каже, че сме глупави или че нямаме право да го искаме. Имаше един въпрос, дали изневярата е емоционална. Аз мисля, че всяка изневяра е емоционална. С каква емоция стои в нея е друг въпрос. Но много често в изневярата има емоцията гняв към партньора. Тоест, аз ще накажа партньора ми, като му изневеря, за да му покажа, че аз мога и имам право да избирам какво да правя със себе си, с тялото си. И много често тази изневяра през гнева, всъщност тя е гняв към единия партньор, но тя става и гняв към другия, с който се изневерява. Също така, за мен изневярата носи израз на това, че моето болково тяло говори през изборът на изневяра. Това е една болка, която ни я носим, но не искаме да осъзнаем, че има такава болка на някаква липса или някакво разминаване или някаква неудовлетвореност или така както се задържа. Дали изневярата не е свързана с някаква болкова такава вътрешна реакция, която се съживява по някакъв начин. Изневярата или неспособността да се отворя изцяло. Другото, което е, че някакси хората избират да стоят във връзки с изневерие, с неудовлетвореност. Някакси наранеността и болката ни прави по-скрепени един към друг, отколкото другото.
Защото зацикляме в една битка. Тоест, някой ме е наранил, аз сега ще остана да видя дали мога да направя нещо или да се опитам да го изконтролирам. Това гоня те, бягам. Ами да, и много често този, който е изневерил, след това се връща във връзката при чувство за вина и инвестира себе си повече във връзката. И партньора, на който е било изневерено, всъщност той получава бонус от тази изневяра. Има и такива случаи. Да, и в крайна сметка това е подклаждане на един модел, в който двойката като че ли свиква да живее. Защото в крайна сметка този, който е излязъл от връзката, след това си плаща, за да влезе отново в тази връзка, от която си е тръгнал. И тази игра става играта на двойката. А дали може също да се погледне така и малко в по-дълбок план, от гледна точка на това, че изневярата или отдръпването в нещо друго е, че енергията тече някъде, където аз съм свикнал да не бъда изцяло открит в това, което пребивавам. Дали тук наистина не стои това, че до голяма степен от моето родителско семейство, ако е имало енергията да тече някъде другаде, т.е. родителското семейство да не е било достатъчно откровено, някой да е избирал нещо друго като приоритет, дали да кажем работата, дали някаква друга връзка, дали не е имало това в полето на родителското семейство. И то не само физическата изневяра, ами т.е. енергията да тече някъде другаде и партньора да се конкурира с нещо друго. Което така много често не знае какво е. Да, и не винаги е човек. И така да се създава едно поле на конкуренция на тройката. Не е задължително само физическата изневяра, защото когато детето расте в семейство, в което вижда как бащата неглижира, да кажем, а майката няма толкова интерес към нея, нарушава се това, той не разговаря много с нея, защото му е скучна, няма този допир на нежност. И тя му е гневна, защото неговото присъствие. Той отсъства, не присъства, не може да бъде озвучена чрез него. И в един момент всеки да намери една друга линия, в която да тече потока на живота, потока на либидото. Може да се вкопчем в работа, може да се вкопчем в твърде много хобита, може да се вкопчем в това да пътуваме някъде сами или да бягаме в мислите си, в енергията си някъде другаде, което пак е една предфаза в това аз не съм удовлетворен и търся да насоча този процес някъде другаде, който да ме захрани, да ме захрани ума, да ме захрани тялото, значимостта, думите. Тоест изневярата като симптом на страха от близост, от невъзможната близост. От невъзможната близост, да. Защото всъщност, ако се спре на това, че бягството в изневяра или чрез изневяра, то е една защитна стратегия на хората с страх от близост, т.е. саботиране на връзката. Изневярата ме кара да стоя далече от основната ми връзка и създава дистанция. Т.е. аз никога няма да бъда погълнат от тази връзка, никога няма да бъда въвлечен до такава степен, че да загубя контрола върху себе си. И това става симптом на страха от близост, на невъзможността да се сближа, защото не знам как. Тук имам един въпрос, обаче аз не мога да го разбера. Калина, въпросът ми беше, има ли емоционална изневяра или това е приятелство? Емоционална? Може би Калина има точно това предвид, че може да няма физическа изневяра, т.е. самата сексуалност, а за това, че емоционално някъде някой се презарежда, приятно му е, храни с така психичния, т.е. интелектуалния оргазъм или някаква друга споделеност. Дали това може да се разгледа като изневяра? Аз така разбирам този въпрос. Да, може би малко по точно да ни зададете или така ние да си правим хипотези върху това, което
Вие ни питате. Ние сме многопластови. Ние имаме нужда и от нашите приятели, ние имаме нужда и от нашата любов, имаме нужда и от нашата работа, имаме нужда от време да останем сами-сами, за да имаме, за да обсъдим, за да, да помислим за неща, които в този момент са ни важни. Тоест, ние имаме нужда от много неща. Но според мен това, което прави изневярата, изневяра, независимо дали е физическа изневяра или просто е бягство от връзката, е прибиваването в това другото нещо. Тоест, ако аз прибивавам много в моето хоби и нямам време за партньора, това е моят начин да се отделя от връзката и да прекъсна тази близост с него. Ако аз прибивавам много в работата или прибивавам в други връзки, това е моят начин, по който аз никога да не бъда близка с моя партньор и да нямам време за него. И обратно, ако аз имам моето хоби, но имам време и за моя партньор, ако аз имам моята работа, но намирам време заедно да направим нещо, имам време за него, това означава, че в този момент аз аз мога да захраня себе си по много начини, без това да компрометира моята връзка с партньора. Да, но многото липси задържани в отношението води до подобен тип бягство на изневери. А защо избираме да не работим и да не говорим за тези липси и да си научим урока от тази заедно с партньора, вече е наистина една тема, която тя сякаш е безкрайна. За това как избирам повече да ме боли, да съм обиден, да съм отречен, и да стоя като наказание за мен и за другия във връзката. Да го наказвам. Тоест наказанието става по-силно от любовта и доверието. Някакси наказанието, защо на мен не го причиняват, аз ще издържа, ще оцелея и ще продължа ще да бъда, върна. Ще бъда лицето на тази изневяра. Аз оставайки унеправдан, излъган, наранен, аз ще бъда лицето на тази изневяра. Сякаш това става по-силно. Имаме въпрос отново, а имаш един предишен въпрос, в който е изневярата дали е необходима за една връзка. Моето мнение е, че изневярата е необходима, т.е. ако се случи, е необходима до толкова, доколкото да покаже, че във връзката има проблем. Т.е. като огледало, като лупа, която да увеличи проблема. Т.е. защо аз търся нещо навън, което не мога да получа вкъщи и защо не го получавам в моята основна връзка. Тоест по този начин, да, изневярата е необходима за връзката, но аз не съм привърженик на идеята, че изневярата може и е задължителен фактор, който да направи връзката по-силна. Добре, имаме въпрос, свързан с какво може да се направи, когато човек осъзнае, че бяга от близостта с партньора. Какво бихте препоръчали за преодоляването на този страх от близост? Ами това е една много дълга и дълбока тема, т.е. както казах и в сутрешното видео, когато ние разберем и осветим тази тъмна част от нас, която нали, в повечето случаи ние не знаем, че имаме, да се прави през терапия, лична терапия, изследване, четене, анализиране, може да е себерефлексия, т.е. защо аз правя това, какво това ми дава, какво стои отзад. Т.е. изследване сами на себе си или изследване през терапевтична работа с психолог, който да ни насочи и да ни освети тези точки, които ние не виждаме. Но това е процес. Не може, или поне както аз така си го разбирам, няма как това да стане от днес за утре. Тоест, ако аз дълбоко в себе си имам този страх от обвързване и от страх от близост, това означава, че някъде назад във времето аз съм била наранена. И тази травма и тази болка във всеки един момент, в който аз се доближа до някой, ще става много активна и много силна и ще ме кара да правя крачка назад. Да, в момента, в който аз го осъзная, мога да се науча да оставам, да изследвам своето, да изследвам болката, да изследвам това състояние, в което ме вкарват тези нови отношения и да оставам и въпреки това да мога да
да вървя във връзката, но по един начин, който е самоутвърждаващ ме. И когато аз мога да утвърдя себе си и да се възприема цялостно, дори с моята болка и с моя страх, тогава ще мога да видя и другия моя партньор, като също като човешко същество, който също влиза с своята история и със своите страхове във връзката. И да не бъда толкова категорична и толкова критична и толкова изискваща от това, че другия трябва да направи за мен, за да ми премахне този страх от близост. Защото истината е, че другия не може да ми го премахне този страх от близост. Ако аз се страхувам, аз се страхувам до момента, в който осъзная, че няма от какво да се страхувам толкова много. Иначе другия се превръща в... го караме да прави, да се превръща в... малко в изкупителна жертва, да прави непрекъснато, за да успокоява моя страх от близост и да ме накара да повярвам, че можем да сме близки, без да бъде толкова болезнено. Но всъщност този страх си е мой и аз сама трябва да го преодолея, аз сама трябва да вървя. Да, партньорът е този, който ще ме подкрепя, когато особено той знае, че аз имам такъв страх. И много често, когато ние се срещаме през нашите рани. Тоест, ако аз имам страх от обвързване, вероятността моят партньор също има страх от обвързване в някаква степен е много голяма. Все пак наистина страха от близост е точно страха да не бъда наранен отново. Кои са тези рани като отпечатъци, които аз нося, е тема, която трябва да бъде разгледана от всеки един, който усеща, че има този страх от близост. Какво означава за мен близостта, как се откривам аз в тази близост и кои са моите лични усещания за дефиниции, кое ме наранява, т.е. коя е тази близост, която ме наранява. И ако партньорът изневерява, това не е лично към вас. Не го приемайте лично. Това е неговото лично отношение към него самия. Тоест партньора изневерява на себе си, на някакви аспекти от него самият, които той не си позволява да изрази, да прояви по друг начин. И това симптоматично поведение, да го наречем на тайната или на забраненото, е тайната и забранението на азът да бъде автентичен, да бъде откровен. И това е неговата комуникация към него самият и към живота, че той показва, че не може да намери друг изход или друго решение. И той говори за собствената си болезненост да се забрани нещо или да не го види чрез този акт на... да го позволи тайно. Да, чрез този акт на позволената, да, на тайната, за да може да не бъда наказан, да не бъда отхвърлен. Не го приемайте лично. Наистина, това са неговите филтри на неговата болка, на неговата травма. Това, че той идва във вашия живот и вие също сте свидетел на тази тайна или на този процес, също има и някакво послание към вас, за да можете да видите доколко пък вие също не криете някакви тайни. Дали тайна за болезненост, дали тайна за голям компромис, който правите, дали тайна да се правите на по-големи и на по-можещи, отколкото можете в този момент, дали тайната, че не се чувствате уважени или подкрепени, дали тайната, че не, то е пак тайна, когато ние скрием това, което е интимно вътрешно за нас, нали, интимно, това е най-голямата ни наша уязвимост, емоционалност, чувствителност. Но така или иначе, връзките и любовта винаги ще имат и своята болезненост, своите трудни предизвикателства, защото все има нещо, което да научим за себе си от това, което до този момент сме отказали да видим като истина за нас. Да, и тук в тайните много често всъщност ние действаме спрямо едни тайни, които са тайни дори от самите нас, защото ние не знаем защо го правим. Нали, както много пъти казахме, страха от близост, всъщност ние не знаем, че имаме такъв страх от близост. И ние много често
искаме да влезем във връзки и влизаме във връзки, но някак си винаги ги саботираме. Когато това се случи няколко поредни пъти или това се случва всеки път в тези връзки наши, тогава вече трябва в един момент да си кажем, бе, нещо не е както трябва. Нещо има, което аз не виждам. Всички мои партньори ми показват едно и също нещо. Какво не разбирам, какво не виждам. И всъщност в този момент на тази болка ние започваме да изследваме себе си по един нов начин. Да търсим отговорите, които никога до този момент, като че ли не сме намирали, може би защото не сме се задавали правилните въпроси. Аз малко се притеснявам обаче, че ще ми падне батерията и ще се изключи внезапно. Ще стане една тайна. Изведнъж ще изчезнем от полето. Така че не знам дали да включим или да говорим докато имаме батерия. Ми, да, тази тема пак може да я върнем в друго време. Тази тема е много дълга. Другото, което си мислява, че понеже създава се една постоянна връзка, в която ние пребиваваме и върви линията, нали, на изневерите някъде друга. И как някой не си тръгва, за да, защото това е по-честият вариант, в който винаги има някакви изневери. Една, две, трайни или много, много други такива и се връщаме винаги към семейството или връзката, която постоянно имаме. Сякаш несъзнателно този, който изневерява, знае, че нито една от другите връзки не може да го задоволи пълно. Не го задоволява и основата също. И основата също. Тоест няма връзка, която да го задоволи. Няма връзка, която да го задоволи. И затова защо да тръгне в другата връзка, като другата връзка също си носи своите... Това малко ми е така и като да не мога да поема отговорност за действията си. Нали, правя си нещо е така, но аз не поемам напълно отговорност за моите действия, което пак е свързано с всъщност с зрелостта, с това дали психически и емоционално ние сме съзрели, за да поемем отговорност или продължаваме да бъдем в този междинен етап на юношеството, който понякога никога не... който много често ние не преминаваме, някак си оставаме фиксирани и зациклили в този процес на в този етап на юношеството. Никога да не порасне напълно. Този, който понася изневярата, не е ли този също, който активно и поддържа изневярата? Тоест, ако аз не оставам във връзка в многократните изневери, които са ми се случили, видимо ли успеем да обговорим, да намерим изход, нали? А аз оставам и след третия път, който знам, че ме отхвърлят и ме изневеряват, тогава аз оставайки там, търпейки, създавайки някакъв пак защитен механизъм, за да присъствам, не подхранвам ли другия в този процес да продължа? То така ли, тази връзка е подхранена от това. В смисъл, в един момент някой трябва да каже стоп. Трябва да е стоп. Точно. Ако връзката се променя в момента, в който и двамата партньори заедно видят бъга в системата и решат да направят крачка по нов начин в ново свързване. Ако разбира се могат. Ако не могат, да, не може да не могат. Но промяната, която е здравата и ефективната промяна, идва в момента, в който се каже край на този начин на свързване. Аз разбирам моите грешки, ти разбираш твоите грешки и мотиви, които те карат да живееш по този начин и да присъстваш във връзката по този начин. Но аз поемам моята отговорност и поемаш твоята и можем заедно да излезем от този модел и да влезем в нов, да създадем. Това е единствената ефективна промяна. Ако правим едно и също обаче, иначе правим едно и също и водим. Обвиняваме се всеки път по един и същи начин. Следим се по един и същи начин. Никой не се приближава в нов аспект към другия. И търси причината в другия. Винаги другия е виновен, нали? Другия е направил няма нещо. Няма как да се излезе от този процес на отдалечаване, който вече се задържава в отношението. Защото в много случаи това е начинът, по който ние сме се срещнали и сме сложили основата на нашата връзка. Тоест, другото, по дефолт, той е бил този. Понеже така често обръщаме внимание върху това, че зад нашият партньор, ние виждаме нашият партньор, но зад него стои енергията на моите родители. Тоест, зад гърба стои невидимо образът даже на много често не е зад него. То си е направо пред него като филтър.
Това е пътя, на който ще има за мен и моя партньор. Ние като деца, т.е. това, което по някакъв начин не се случва, също това отдръпване или изневеряване, т.е. усещането за тази отдалеченост, също е свързано с това, може, че аз не съм била достатъчно, не съм усещала достатъчно обичта на моят баща, че моят баща е нямал достатъчно време за мен, че е избирал нещо друго вместо мен, като съм чувала често репликите, сега имам работа, сега не ме занимава, имам нужда да си почина, искам да направя моето, или добре, добре, слушам да, ама не те слушам истински. Някакси усещането, че аз не мога да бъда достатъчен за някой. Че аз не мога да бъда видян и специален. Сякаш енергията на детето може би по този начин също да се чувства, че му изневерява родителя, любовта някак си изневерява, не е поток. Ами не, по-скоро ние свикваме с този начин на любов, на този начин на обичане през дистанцията и всъщност след това ние си го случваме в нашите връзки след това. Да. Тоест, родителя, който не може да присъства по една или друга причина, в крайна сметка има много, много хиляди милиони истории и по начин на поведение, но в крайна сметка това, което преживява детето, е може би това, че това е любовта. Да няма време за мен, да избира нещо друго, да присъства винаги на малки порции, на части. Всъщност това е любовта. И в този момент, в който това дете приема любовта като тази любов, като единствената проява на любов, след това като възрастен, той ще търси тази проява, защото тя ще му бъде единствената позната. Аз се замислям, защо толкова много ние хората създаваме връзки на отдалеченост, на изневери и до там, че в днешно време да се пише за връзкофобиите. Защо? Ами, може толкова би... много. Това преди 10 години не е било толкова обследване и говорна тема, сякаш или... Ами защото тогава може би... Сега защо сме в този вихър? Мнението на обществото... Аз не мисля, че много са се променили нещата в отношенията. Просто в момента, като че ли повече се говори за това какво се случва в нашия вътрешен свят. На времето това не е било тема. Това не е било толкова широко достъпно. Това е било достъпно за психолози, психоаналитици, начина по който работи нашето психично, какво се случва в нашия психичен свят, как ние сме обусловени от майката, от бащата, от пренаталния ни период, от раждането, от всичко, което се случва. Тоест, ние в този момент имаме много голяма информация. Това не значи, че в предишно време връзките са били по-щастливи, макар че това е като че ли една такава мълва, която се носи и се казва, бе, на времето хората не се развеждаха. Сега каква е тази пандемия от разводи? Никой не може да намери никой, с който да бъде близък. Никой не може. Да, така е. Защото може първо би... трябва да останем сами. Да, и защото на времето са си носили техните, нали, там, тогава това патриархално общество е било много по-силно. В момента всичко се променя. Енергията е много различна, знанието ни е много различно, нашите търсения са много различни. Аз силно се съмнявам, че и на времето имало жени и мъже, които са се развеждали, са се разделили и са били в тройки, и са живеели в триъгълници. Това винаги е било така прието. Не случайно имаш един такъв виц, в който мъж и жена излизат на ресторант, той е извеждан така на ресторант и по едно време виждат на съседната маса неговия шеф с любовницата си и тя го пита мъжа си. Това коя е? Ми казва, това е любовницата на шефа ми. И тя поглежда и казва, нашата е по-хубава. Нали, това си беше вид, аз си го спомням, аз съм била дете, когато съм го слушала този вид. Така че живота в тези любовни триъгълници, те са много, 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 много назад във времето. Те не са изобретения на съвременното общество. Като че ли? Да, пък темата за Едипа да ни отваряме. Това в следващото видео. Гледайте ни отново. Това, което може да си вземете на финала да обобщим. Да, да обобщим. Първо, че... Доколко изневярата може да бъде полезна за връзката ни в момента?
всеки един от нас може да се направи такава себе рефлексия. Т.е. защо в този момент аз избирам друг? Защо моята енергия тече към някой друг или към друга жена? Какво си фантазирам, че тя ще ми даде? Какво ме кара? Какво провокира в мен? Защо аз тръгвам да изневерявам? Какво стои отзад за тази необходимост? И защо тази необходимост аз не мога да я задоволя в моята актуална връзка? Тоест, това е първото нещо, което можем да си зададем като въпрос. За да можем да се върнем отново към себе си и да разберем всъщност кое е мотива, който стои в нас, да ни кара да правим тази крачка. Ники, безразличието не е лечебно лекарство. Безразличието е, си го представя, една опойка, която си бием, за да не чувстваме и да блокираме болковото емоционално тяло, което е наситено с гняв, безсилие, тъга, битка на контрол. Това няма да помогне за лечението на сърцето и на емоцията и за възстановяването на целостта ни. Трябва да започнем да чувстваме болката, да говорим за болката, да намираме отговорите за себе си, защо тази болка я нося и как тя се отразява през поведението на мен и на другия във връзката. Да намеря думите да изкажа себе си, вглеждайки се в себе си. Къде аз не съм откровен със себе си, къде аз лъжа себе си, къде аз отричам себе си, къде аз воювам със себе си. И кой модел продължавам да повтарям от миналото? И кой модел продължавам да повтарям от миналото? С връзката с моите авторитети. Да. Това отхвърляне, което носим. Също да видите пословевете, които казахме. Дали ни липсва интелектуалният презаряд, емоционалното свързване, дали сексуалността е загубена или е станала навик, или не е обговорена и няма това удоволствие. Дали разминаването в приоритетите и ценностите, за да може да заговорим за тях с партньора. Едно по едно. Така ще се отвори едно ново поле в близостта, а не в отдалечаването. И в това заговаряне на истината ще излезе възможността. Дали